Няколко факта за мен като създател на съдържание. Номер едно, ако ме следваш, съм ти виждал профила. Да, точно така. Накрая на всеки един ден преглеждам всички хора, които са ме последвали за деня, примерно 100 човека, 150, ей така скролвам през всичките и понякога даже им отварям профилите. Тъй, че да, знам почти всички 210 хиляди човека, които са ме последвали в TikTok. Номер 2, също така проверявам всеки един човек, който ми е гледал сторитата, примерно 3000 зрителя, преглеждам ги всичките. Също така, ако ми е по-спокоен денят, следя и всички харесвания, които получавам в TikTok. Най-вече TikTok, другите приложения са малко по-на заден план, но примерно 5000 човека, ако ми харесат клипа в TikTok, аз съм ги скролнал и проверил всичките. Но това е само в по-спокоен ден. Номер 3. Да, виждал съм ти съобщението, следя абсолютно всички реакции на мои сторита, реквести или така наречени заявки в съобщения, но не винаги имам време да отговоря на всички. Но съм ги виждал във всяко приложение, където качвам клипове. Номер 4. Може би често чувате хората да казват: не очаквах това клипче да избухне толкова, не очаквах толкова хора да видят това. Аз не съм тези хора. Аз очаквам всеки един клип, който правя, да се гледа. За моите разбирания начин на работа, всяко едно видео, което създавам и качвам, е индивидуален продукт, чието резултати аз следя и анализирам изкъсо. И ако не се представя добре, чао! Няма място тук. Извличам си доводите и утре е нов ден. Номер 5. Първото ми клипче в интернет беше качено през 2008 година. Бях само на 10 години. Номер 6. Имал съм английски YouTube канал по време на гимназията, български YouTube канал по време на пандемията, но и двата от които вече не развивам и съм изоставил. В момента просто си качвам шортовете в трети YouTube канал, който мога да изпиша тук на екрана. Там са видеята, които гледате тук също. Нищо повече. Номер 7. Преди години, когато създавах масово скетчово съдържание, колаборирах с няколко чудесни създатели на съдържание. Като любимият един от тях, с най-интензивна според мен работна етика, е Венета Music. С нея си паснахме чудесно. Тя е човекът, който прави нещата тук и сега и веднага и няма 6-5. Наистина много уважавам начина, по който тя работи. Ето ни, тук снимахме нещо подобно на пародия на Ергена. И последно номер 8. Ако трябва аз да посоча кои от клиповете си харесвам, вероятно ще кажа един на всеки 20-30 клипа. И ако съдържанието в интернет не се консумираше толкова бързо, вероятно щях да качвам просто веднъж или два пъти в месеца, когато наистина имаше какво да кажа, но нещата стоят другояче и се опитвам да кажа нещо всеки ден.